Така, скъпи брати и сестри, радвам се, че мога да споделя днешния ден с вас по време на своята отпуска. Имам удоволствието да замествам пастор Владимир Блажев. Най-много да замества някой друг и така. Нашите църкви имат възможността да слушат проповедници, които не са слушали толкова често. Спомните си, че преди една седмица ние размишлявахме върху изключително интересната история на среднощната борба на Яков със странния непознат при реката Йорданка. И отбелязахме, че това е една повратна точка в историята на този патриарх. Днес преминаваме по-нататък в книгата Битие и ще се спрем по специално текст, който изненадващо за мен чухме най-напред. Текст в книгата Битие 37 глава от 1 до 12 стих. С изключение на епизода с Юда и Тамар и благословението на Яков към неговите синове, цялата останала част от книгата Битие, като започнете от 37 глава нататък, е на пръв поглед, казвам тук, на пръв поглед посветена изцяло на историята на Йосиф. Някакво отношение, тази част от историята на патриарсите се различава от предходните части. И това без съмнение е най-дългото животно описание и независимо от смесването на различните традиции, които са в основата на днешния текст, историята за Йосиф не е някакъв сборник от независими един от друг епизод. Такъв беше случай с историите и за Авраам, и за Исак, и за Яков. Техните истории бяха всъщност една последователност от епизоди, които са важни за техния живот, за тяхното израстване, но при всички случаи епизоди, които не са пряко свързани помежду си. Историята на Йосиф обаче е съвсем различна. Тя е придобила с времето литературната форма на новела, използвана е съвременната терминология, и определено представлява истински шедьовър, в който се проследява самото развитие на характерите. Обръща се голямо внимание на психологическите и емоционалните страни на образите и се изгражда един цялостен и много увлекателен сюжет, което не е случай с всички останали патриаршески истории. Интересен за библейския читател е и чисто светския на момента привкус при изграждането на Йосифовата биография. Свръхестествените елементи са съществено ограничени и изолирани в тази история. Четете внимателно, ако не сте чели скоро, прочетете още веднъж Битие от 37-та глава на. Ще видите, че единствено в 46-та глава, самото начало, се казва, че преди преселването си в Египет, една истина голяма крачка, Яков принася жертви на един истинен Бог, който в тази глава е наречен просто Бога на бащата Яков и извинете Бога на баща му Иса, принася при Берзавея, а Бог от своя страна уверява Яков в нощно видение, че ще го направи голям народ и ще се погрижи за това той отново да се върне в Ханаан. Извън този епизод в историята няма божествени откровения, нито полутари, нито някакви други култови асоциации. Бог някак си никога не се намесва открито и непосредствено в живота на Йосиф, както е правил това с Авраам, Исак и с неговия баща Яков. От една страна, налице е необичайна липса на конкретност в самата история. Освен неопределеното споменаване на Гесенската земя, в която се поселват израелтяните, не се отбелязват нито конкретни места, а както добре знаете, това не се споменава дори и името на управлявалия фараон. От друга страна, историята за Йосиф се отличава с богатството на сведения за обичаите, практиките и условията, в които живее неизраелтяните, в случая египтяните. Нещо, което винаги е било извън интереса на разказвача в предходните истории.
Този феномен вероятно може да се обясни с факта, че при слизането в Египет всъщност в израелската история започва един съдбовен период. Съдбовен период в историческата участ на този народ. И това се явява своеобразна прелюдия към драмата на робството и изкуплението, извършено от Бога. А всички вие, които внимателно и често четете свещеното писание, знаете, че именно робството и изкуплението е един постоянен мотив на старозаветното богословие. А защо да не кажем, че това е постоянен мотив на цялото библейско богословие? И все пак тази опитност, на която Библията приписва непрекъснато духовно значение, слизането в Египет и съответно поробването на израелския народ, за да може той по-късно да бъде изкупен, се явява кулминация на една последователност от събития, която е предизвикана от причини, които са пределно преходни, пределно дребнави, земни, даже ние бихме казали нечисти в намеренията си. Предпочитането на Йосиф от страна на Яков, неговия баща, завистта на брата, егоистичните момчешки мечти и сънища. Всички тези нелицеприятни елементи на семейната ситуация са необходимите и достатъчни съставки на една истинска трагедия. Всички тези съставки са използвани от Божието провидение за достигането на неговите собствени цели, които надхвърлят целите и стремежите на отделните участници в тази история, а защо не и на всички тях взети заедно. Трябва обаче да се каже, че историята на Яков не приключва в 35-та глава. Затова аз ви казах, на пръв поглед, от 37-та глава нататък, с много малко изключение, книгата Бития фокусира вниманието ни върху историята на Йосиф. Но дали това е точно така? Макар че в главите от 37 до 48 вниманието е фокусирано като че ли изцяло върху Йосиф, един от синовете на Яков, всичките тези глави се явяват всъщност една второстепенна сюжетна линия към по-голямата и по-съществена биография на Яков и неговите 12 синове. В заключение Битие се завръща отново към последните дни на Яков в главите 48 до 50. Епизодът с Юда също не е случайен, също не е случайно вметнат в цялостната история. Той се явява много съществен за нейното развитие. Защото именно тези двама синове, Йосиф и Юда, ще споделят статута на първородството според Яковото благоволение. Завета на Яков в Битие 49 глава подчертава привилегированото положение на Йосиф, който е първородният на Рахил, любимата съпруга на Яков, а след това и на Юда, един от главните синове на Лия. Всъщност, както знаем, Яков е важният в тази история, защото от него произлизат 12-те израилеви племена. От друга страна, дългата история за Йосиф е абсолютно необходима, за да приведе племената от древните времена, обитаващи в Ханаан, в Египет, а по-късно и в робство. И по този начин да подготви драмата на изход. Освен всичко друго, образът на Йосиф в Египет, благоразумен, скромен, какъвто той не е в дома на своя баща, надарен в тълкуването на сънища, се явява идеалният мъдрец на древния свят. Не случайно, когато се говори за образа на мъдреците в свещеното писание, най-честият пример, който идва на ум, е образът на Йосиф. Историята започва с описанието на 17-годишния Йосиф, който, както разбираме от самия разказ, не предизвиква симпатия у никого. И няма как да я предизвиква, тъй като той е заедно с синовете на двете слугини
и непрекъснато донася на баща си за тяхното лошо поведение. Към това се добавя и прословутата шарена трешка, която Яков подарява на своя любим син. Йосиф се кипли с нея и това редост, почертаното предпочитание на бащата, предизвиква истинската омраза на неговите брати. Каква е тази шарена трешка, многоцветен кетонет или хитон, която предизвиква толкова силна омраза, че братята на Йосиф, както ни казва разказвача, не можеха да му говорят спокойно. Т.е. те го мразиха толкова много, че не можеха да му говорят спокойно. Няма съмнение, че кетонетът или хитон, шарената трешка, е бил знак на специално отношение и вероятно на специално положение. В по-късни времена тази трека е отличителна за десните царски дъщери. Не такъв е случай в този разказ. За братите Весели, трещата е омразен символ на предпочитание и причина за непримиримостта. В своя роман Йосиф и неговите братя, не знам колко от вас са учели, ако някои са учели през направи, ако някои имат намерение да го прочитат, това е добро намерение, може да го направите. Изключително интересна интерпретация на библейската история от Томас Ман. Да, в романа Йосиф и неговите братя, този кетонет или шарена дрешка е представено като специалното покривало, което е подарено от Лаван на Рахил, което в случая знае, че Йосиф дава, че Яков дава на Йосиф, извинете, положението на първородство. Това естествено е предположението на Йосиф Ман. Но той не е много далеч от истината, тъй като съвсем определено, както ви казах преди малко, братята виждат в тази шарена дрешка един знак на предимство, с който те не могат да се примирят. Вече имахме възможност на няколко пъти при предишната ми среща да подчертаем, че първородството в древни времена не зависи единствено от обективните обстоятелства. Ако вие сте се родили пръв, вие получавате първородство. Това не е задължително. Това не е задължително. Цяло от главата на семейството. В случая с Яков и Исак, Исак е бил този, който трябва да даде първородство. Има още един интересен епизод, спомните си, когато Йосиф води своите двама сина при Яков, за да ги благослови, по-големият той представя пред правилната ръка. Коя е по-силната ръка, която е символ на власт? В Свещеното писание на Стария Завет и не само в целия древен свят. Коя е тя? Дясната. Обаче какво прави Яков? Той се възползва от правото си и кръстосва ръцете си. Йосиф не е доволен. Той казва, този е доволен. Не го трябва да положиш дясната ръка. Той казва, знам какво прави. Защото е ясно, че в крайна сметка бащата или главата му семейството е този, който определя кой ще бъде глава на семейството след него. И тук обективните обстоятелства не играят изключително роля. Налице са доказателства за изключително ранния произход на всички тези детайли в историята за Йосиф. Обикновено знаете, съвременните библисти, когато изследват патриаршеската история, казват тази история изключително недостоверна. Тя е създадена много по-късно, да, ние знаем в нейния писмен вид. Тя започва да се създава в царско време и достига форма близка до настоящата в осветления период. Но ранните традиции, с които тази история е свързана, са без съмнение. Трябва да бъдат оставени извън съмнение. Шарената дрешка е много типично облекло за ранните семити, а израелтяните са именно такива, редом с много други естествени племена. Такива ранни семити с шарена дрешка са изобразени, например, в гробницата в Бени Хасан, която е датирана от 19 век преди Христа. Така че ние се приближаваме максимално по този начин до периода, в който са живели патриарсите. Отношенията между братите, които всъщност символизират племената, които произлизат от тях,
са също много подобни на племенните междуусобици, които са описани много обстойно и детайлно в писмата от Мария, от важните месопотамски центрове, някъде през 18 век преди Христа. Така че за пореден път ние се убеждаваме, че в основата на историята на патриарсите лежат много традиции с ранен произход, които ясно съдържат детайли от времето, в което те са живели, детайли, които могат да бъдат удостоверени по един много сериозен начин, чрез извън библейските документи, с които всички ние разполагаме днес. Още по-голяма причина обаче за омразата на братята са сънищата на Йосиф. Силните чувства, породени от братята, могат да бъдат разбрани от нас единствено в контекста на времето, в което патриарсите живеят. Библейският свят, сънищата са били възприемани като канали за божествена комуникация. Бог иска да каже нещо на човек. В хода на разглеждането на историята на патриарсите, ние вече се сблъсквахме с няколко такива случая, при които Бог явява своята воля на сън. Такъв е случая с Абимелех, царя на Герар, на Яков и на Лаван. Всяка от тези опитности, откровението обаче е недвусмислено и посланието е напълно ясно. То не поражда никакви въпросителни. Волята на Бога е изразена по един изключително ясен и недвусмислен начин. Не така обаче стоят нещата с сънищата на Йосиф, както и с тези на началника на виночерците и началника на хлебарите, с които Йосиф ще се срещне по-късно в затвора. Не така стоят нещата и с самия на фараона. Кое е различно? Различното е следното. Всички тези сънища, посланието е предадено чрез символи, които трябва да бъдат разчетени, трябва да бъдат обяснени, а не чрез думи. И по тази причина сънят е загадъчен. Той се нуждае от тълкуване, от някой, който трябва да обясни неговото значение. В случая с Абимелех, царя на Герар, нямаме нужда от никакво обяснение. Бог ясно и посмислено заявява, че има проблеми с Сара, която всъщност се явява съпруга на Авраама, на негова сестра. Всъщност тя е едно друго, но това е съвсем другите. Като се има предвид казаното, не е изненадващо, че сънищата много често са били причина за безпокойство сред бедните люди. Някой би казал, че и до ден днешен, понякога сънищата се явяват сериозна причина за безпокойство. Да не си наясно с истинското значение на съня е било равносилно за древния човек на незнание, което може да има много съществени и често отрицателни последици за неговото благоденствие, за неговата участ. Забележете как всеки един от загадъчните сънища Бог не фигурира изрично в неговото съдържание. И все това, древните са приемали, те не са се съмнявали в това, че именно той е източника на предаденото послание. Това означава, че древните хора са приемали всеки сън като предаване на Божие откровение. Не. Ето защо сънищата при Йосиф винаги се появяват по двойки. Сигурно сте забелязали това. За да се потвърди тяхната сериозност. Не веднъж Бог желая да каже нещо, и това нещо да бъде поставено под съмнение, защото е само едно единично откровение. Бог говори още веднъж в сън, за да бъде ясно на тези, които получават съновидението, а после на тези, които го тълкуват, че е някой друг, а именно Бог е източникът на сън. В два големите центрове на цивилизацията в древния Близък Изток, Египет и Месопотамия, които се намират в двата края на плодородния месец. Изкуството да се тълкува сънища е било изключително високо развито и на него са посветени множество произведения, някои от които са достигнали до нас.
Един от запазените египетски папируси датира приблизително към 1300 година преди Христа, който претендира да е копия от оригинал, който е 500 години по-древен. Сега всъщност един справочник за тълкуване на сънища, който е систематизиран според символите и тяхното значение. В него, например, ще ви дам пример. Се казва, че ако някой сънува голяма котка, това е добър знак, защото предвещава голяма рекорд. А гледането в дълбок кладенец, ако сънувате, че се надвисвате и гледате на дълбок кладенец, един мотив, който доста често се повтаря в човешките съдища, това означава лош знак, защото скоро ще попаднете в затвор. Според този древен папирус, това е значението на символа. Предсказвателният аспект на съдищата е достатъчна причина за братята на Йосиф да приемат това, което той им казва, изключително сериозно. Но тъй като сънят е бил разглеждан като неотделим от личността на този, който сънува, това, освен всичко друго, означава, че съновидецът също носи някакъв дял от отговорност за своите собствени сънища. Ето това е интересният момент, който обикновено хората пропускат, който ние с вас го имаме пропускат. Ако ние казваме, Бог му е говорил, те би трябвало да приемат неговия сън, а вместо това те се настройват срещу него, започват да го мразят толкова силно, че даже не могат да го гледат, не могат да го говорят спокойно. И днес бихме казали толкова не могат да понасят, че не могат да гледат. И горе-долу такова е било положението между Йосиф и неговия брат. Но освен, че древните, както ви казах, са схващали самия като канал, като инструмент за споделяне на някаква божествена комуникация, те са разглеждали самия непосредствено свързан с този, който сънува. И сънуващия също е имал дял много отговорно за своите собствени сънища. Сънищата на Йосиф, предвещаващи неговото положение на господар, следователно, издавали за братята и неговите собствени стремежи и желания и съдържали в същото време възможността за тяхното изпълнение. Там именно се пораждала омразата. Ето защо сънищата на Йосиф могли да поведат толкова силни чувства и в крайна сметка да доведат дори до загуба за убийство. Възможността за разплата с Йосиф, както научава отрасъка, се разкрива обаче едва тогава, когато той е спратен от баща си при своите братя, които пасят овце далеч от дома. Защо далеч от дома? В търсене на паш. Пътя го отвежда от Хеврон през Сихем до Дотан, където Йосиф най-накрая намира братята си. Този маршрут съответства напълно на древния път, който е водил от север на юг, в случая Йосиф върви от юг на север, обаче по същия този път, който се намира от западната страна на реката Йордан и преминава през цялата централна каланиста земя по дължината на палестинския водопел. Защото знаем, че Палестина е разсечена на две от водите на реката Йордан. Всеки от споменатите градове е важен център по този път. Дотан, който е в долината на Израел, е открит при разкопки през 1953 година. И от намерените артефакти се прави заключението, че той е съществувал още през 3000-та година преди Христа, т.е. около 1000 години преди патриарските да се поведат от тези земи. Именно в Дотан братята свалят шарената дрешка, т.е. отнемат на това особено положение, привилегировано положение на неговия баща, хвърлят го в ямата, а малко по-късно го продават в робство на търговците кирганджии, които са наречени Исмаиляни и още мадиански търговци. Различните наименования могат естествено да се дължат на преплитането на различни традиции в този текст, но възможно е тук понятието Исмаиляни да не се използва като етническо значение, но като понятие за номади, които се занимават с търговия. Защо можем да мислим така? Защото, например, в Съдии 8 глава, 24 стих се казва, че мадианците имали много златни овци, затова трябва да ги предадат на израелтяните, защото били Исмаиляни, т.е. защото се занимавали с търговия.
Търговците, каквито и да са били те, защото нашето предположение, за съжаление, могат да бъдат ограничени, отвеждат Йосиф в Египет и го продават на пазара за роб. Така той се озовава към Потифар или Петефни според различните преводи. Основният източник на доставка на роби за Египет, а робите са били изключително важни за египетската държава и общество, естествено са войните с съседните страни. А мирната търговия с роби също е подцъфтявала в Сирия и Палестина и допълнително е подхранвала робския пазар в Египет. Два египетски документа много добре илюстрират този вид търговия. Единият представлява едно завещание на египетски владетел от края на 19 век преди Христа, в който той се разпорежда с четирима свои роби, които е получил от Азия, от място, където идва Йосиф, които са получени като дар от неговия брат. Много по-интересен за нас е един малко по-ранен папирус от 18 век преди Христа, част от който представлява опис на слугите в едно имение. От общо 95 роби в този опис, 37 са семити. Т.е. те са дошли най-вероятно от Палестина, било с такива търговци кирпанджи, било при някои от поредните войни. В този опис се казва, че жените са работили като бекачки, мъжете и децата като домашни прислужници, готвачи, пивовари и складачи. Египтяните, знаете, са били добри производители на бира. И докато възрастните все още са пазили своите семитски имена, то имената на децата в този списък са вече променени от египетско влияние. Тези роби не са били обаче военнопленници, тъй като описът е направен във време, в което не е имало никакви военни действия между Сирия, Палестина и Египет. А търговските отношения между тези две страни и Египет в този период са били много добре документирани. Така че продажбата на Йосиф като роб в Египет съответства с това, което знаем за вноса на роби от Палестина от всички извънбиблейски източници, с които разполагаме. Тук отново трябва да подчертаем, че писанието прави много ясно разграничение между Божия избор, между Божието определение за участта и мисията на един човек и особения начин, по който провидението постига своите цели. От една страна и от друга страна, поведението на библейските герои, което не винаги е безумно. Говорихме подробно за Яков, за всички негови хитрости и измами. В резултат на което неговия собствен живот се превръща в един нисък нещастие, от големи по-големи. Ние очакваме, че неговото връщане в Ханаан ще сложи край на тези негови нещастия, но за голямо съжаление това не се случва. След случилото се с неговата дъщеря, и това с Йосиф и той потъва в мъка, защото, както знаем добре, Йосиф е син на Рахил, неговата любима съпруга. Нека да го кажем още веднъж. Писанието прави много ясно разграничение между Божия избор и особения начин, по който поведението постига своите цели, от една страна и от друга поведението на библейските герои, което не винаги е безумно. Да, Яков е избраният. Описанието съвсем не оправдава неговия начин на живот, нито неговото поведение. Нито измамата на неговия баща Иса, нито дори възползването от слабостта на неговия брат Иса, нито всички останали негови трикови измами, чрез които той постига своята цел. Не. Ужасната постъпка на братята не може да бъде оправдана по никакъв начин. Става ясно, че тя е предизвикана от ясно демонстрираното предпочитание на Яков по отношение на Йосиф и трудните за понасяне гордост и амбиции на любимия син, нагизден с шарената си грешка. Яков плаща висока цена за грешката, която е допуснал, която става част от изпълнената с нещастие негова житейска биография. От тези малко изли дни на неговия живот, както сам той се изразява. Божието провидение
използва тази поредица от грешки, откровени престъпления и лъжи, за да постигне една много по-велика цел, която великолепно е обобщена от думите на Йосиф пред неговите брати. Знаете, Яков умира и братята си казват, докато беше жив баща, той беше склонен да ни пусти, а не сега. Когато баща ни вече не е жив, е време за отпущение и разплат. Той вижда тяхното безпокойство и се обръща към тях със следните думи. Не се страхувайте, да аз не съм Бог. Не на мен е дадено да се разплащам с вас. На мен е дадено да ви простя с други думи. Аз не съм Бог. Ето казва той, вие намислихте зло, но Бог го обърна в добро. Защо? Защо го обърна? Завършиха на тези тук е много важно. За да се случи всичко това, нещо още повече, и да запази живота на много хора. Не само техния, но и на много хора, които са намерили своето спасение в Единия. Това е изключително добро обобщение на начина, по който Божието провидение използва дори човешките слабости, дори нашите грешки, нашите откровени престъпления и лъжи, за да ги превърне в нещо, което, както казах, да минава очакванията и интересите на всички участници в тази житейска драма. Вие ми мислите зло, но Бог го обърна в добро, за да се случи всичко това и да се запази живота на много хора. Самия Йосиф не е вече същия човек, за това ще се говори и следващия път. Самохвалният и амбициозен юноша е отстъпил мястото на един зрял и мъдър човек, който с благодарност осъзнава, че е пощаден не заради собствените си добродетели, а за да послужи като инструмент в Божията ръка, чрез който ще бъде избавен живота на много човеци. Ние с вас никога не трябва да забравяме този пример, когато мислим за собствения си живот и за това, през което преминаваме. Да, ние не сме Бог, но ако нещо добро е излязло от нас, то е защото Бог е благоволил да ни използва, за да се изпълни Неговата воля не само за нас, но и за други около нас. И ние с смирение и с благодарност трябва да приемем тази Божия воля за нашия живот. Не да смятаме, че сме избрани поради някакви свои невероятни предимства или добродетели, а да бъдем благодарни, че сме избрани за да послужим благодарение на Божията милост. Да послужим, пак казвам, като инструмент за изпълнение на Божията воля не само в нашия